имам 2 правнучки. И минаваме голямото дете на 11 години, към 5 години беше. Вода ме за ръка с внучката ми. И аз гледам кръстовите и гледам. И внучката ми тя млада. Сега вече е на 40 години. Абе, дядо, ко зяпа сега? Нещо ми разправиш. Да. И аз викам, да не, тия кръстови и това кубе, аз съм го правил. Да казваш едно време на децата, че дядо ви го правил. Хубаво де, тя ми. Така. И по-интересното, след една седмица, пак минаваме, пак тримата, пак отиваме нататък и пак говориме. И мимето, малката, вика, майко, тези двата кръста дядо ми ги е слагал. Викам, най-голям кеф това ми направи. Та съм направил и в Бачковския манастир, и на Света Петка, и последно на Свети Кирик.